Самият Пеевски, заради когото се нажежиха страстите в залата, обяви пред BTV, че проектът за промени на ДПС е готов. Ще бъде на нашия сайт и на български, на английски, може да се запознаят и ще говорим. Последваха нови срещи в стаята на ДПС. Спорим. Обсъждаме възможните действия и варианти, разменяме аргументи. Има разговор, съгласен няма. Ще продължим да спорим. Тези промени, за да се случат, трябва всички да разберат къде се намират и да кацнат в парламента, защото се реят още и не разбират какво се случва в България. Всичко, където летяха някъде в розовите облаци, свърши.